балкона. Аз си искам малко вино, вече направо мрак, да е. Искам да взимаш както си пъм. Виждаш, да направи друг тип. Давай, си пай. Аз снимам. Снимам. Тук сложи малко сакова. Снимам, аз с една ръка. Снимам. Се снимаш на как? Снимам, бе. Да направи едно като... Къде он е този, как беше Желязко? Днеска не го Желязко, иначе който те съм пари в квартала, една стига не можахме да намерим. Викам да намерим тук са 1000 лева, да. Няма. Търсите пари с Желязко, бе? Да, търсим пари, но нищо не можахме Той да не е намерим. ли много малък, бе? Да, бяхме имали поне 20 поне, ама... И толкова няма, и една стига няма. На здраве, да сме вие здраве. На здраве. Айде. Какво правиш ти, иначе? Как си? Не съм бачкал от 9 сутринта до 2 плана. Не бях цяло 15 бяха. Си забравя с цигари. Имам канари. Там каменар, имаше тримотика, значи градината от тук до една тръба. Широко от тук, широко до там. Нищо не е, нали? Кривите направо ги изядох, като самотиката направи пластици. Котката сега, оная котка, където освободи от казана. Не въобще крипта има, дето му хапа ръката. Това няма ли го? Да, има клип, обаче после не се виждат последствията. Добре. Обясни сега какво стана тогава. Аз го помня, първи път, когато влезе вътре, и аз започнах да чукам и после така да прави така дороги, харти, драска с ногтите, казаните. Така? Първи път избяга, втори път се върна котата там казана, аз го затворих. Втори път само го отворих, обаче му хапа и ръката така, как може да бил кожа някъде, как може чак да стигне до ръката? И към мама, към котка и към забих. През кожено стояки направо... Вътре ръката, кожата, бе. Ръката. Мама по-мяр да е, бе.